Здравейте! Аз съм Вензи, а вие гледате забавно музикалното предаване Музика, музика по БНТ. Тази неделя е последната от месеца. Изпълнен с толкова много празници, че просто не усетих как отлетя този януари. Здравейте и от мен, Йоанна. Днес, благодарение на специалните ни гости, празникът ще дойде след малко и в нашето студио. Поканили сме група от страхотни музиканти, които творят и работят заедно повече от 4 десетилетия. Още през далечната 1972 година един млад и много висок бас-китарист създава своята рок-банда, която издържа проверката на времето и постепенно се превръща в една от популярните и елитни български рок-банди. Много са се учили от тях и много са им подражавали. С яркото си присъствие и запомнящите се песни, тази група е безспорен фактор на българската музикална сцена. Фактор са със сигурност. Вижте хиляди години. Първото изпълнение на днешните ни гости. Рок-група Фактор. Здравейте, група Фактор, добре дошли при нас. Страхотно ново парче, поздрави! Благодариме много! Здравейте и от мен, много се радваме, че сте ни гости в студиото, защото вие наистина сте фактор в българската музика и с тази невероятна песен «Хиляди години», която чухме, го доказвате за пореден път.
Кой даде идеята за този уникален видеоклип? Казахме я да разкажем за себе си, какви сме били и как сме станали хора все пак, нали? Ето, Оги особено, нали? Там има го с микрофон, пее всеки един от нас. Защото това дава малко оптимизъм. Особено в момента. Групата става все по-добра с годините. Как успявате при условие, че Оги доскоро е бил в Америка? Как го правите това? Не сме спирали да се занимаваме с музика. Независимо, че не сме били активни на българска сцена. А от 2014-та мисля, че започнахме все по-активно. Така че... Музиката не спира. Това са по-добри други да го кажат, дали сме по-добри или не. Ами ние ви го казваме. Това е. Ставате все по-добри и по-добри. Така да бъде. А за вас казват, че правите специална музика за специални хора. И аз да ви призная, съм израснала с вашите песни, наистина много ги харесвам. Какво според вас ги прави толкова специални? Рокът ли или има нещо друго магическо и тайно тук? Като цяло, това е рок-н-рол. Рок-н-рол е един феномен, но главното са текстовете. Дали хора като Александър Петров, като Михаил Белчев, който говориме, Матей Стоянов, с който работим активно. Когато има симбиоза между текст и музика, когато се допълват, въздействието е много силно. Когато има послание в текста, когато има чувство в музиката, която е написана, тя стига до хората и дай Боже да кажат, нещо, казваш, винаги ми става много приятно, когато дойде някой каже, на това парче или на вашата музика, за първи път това съм правил, там бяхме с гаджето, едикво. Просто да те разчувства нещо, тогава има смисъл. Това е хубава музика, хубав текст, послание и чувство. Там вече хората са тези, които ще кажат и ще оценят. Писането на музика специално на нас си доставя удоволствие. Лед Зепелин и Игъл спряха да пишат. Вчера слушахме едни, хубаво пеят едни американци на това. Но друго е, когато ти си го написал, си го пуснеш след време и кажеш, значи има защо на хората да им харесва. През годините, през групата са минали много известни и много добри музиканти, които са си оставили следата в Фактор. Каква е историята обаче на групата? Кои са най-забележителните ви моменти, които още си ги спомняте? Значи, то е много дълго да разказвам, защото фактически аз си основах. Едно ли е две ли? Успях си с един лут инженер да го накарам да закупи апаратури Marshall. Става дума 71-ва година, когато всички гледаха е така, както ти гледаш. Дали, да ти казвам. И тогава групата я събрахме сравнително лесно. Валди Тотев беше пианист. Той нямаше никакъв домашен инструмент. Имаше само едно пиано. Имаше едно обновяване в един момент, когато... Вешо ми се обади по телефона. Аз бях юноша бледен в консерваторията първа година. Обадиха ми се, така влязаха в групата. И постепенно обновихме барабанист Данчо Стаменков, замени Ангел... Ангел Овчаров, който сега е барабанист на военния оркестър във Варна. Да. За съжаление, Мишо Табаков, пианиста, също почина на времето и така се появи Румен Лозанов, бурни аплодисменти. Бурни аплодисменти. Аз съм последния, може би, появил се в групата. Обади ми се Весо и вика, пешеш, удариш ли едно рамо? И викам, разбира се, още повече, че това е любимата група на жена ми и нямаше как да откажа. Значи със сигурност. Нямало е как да откажеш просто. Никакъв шанс няма. Но не беше и само това. Много харесвам песните и ми е много, много приятно и много се кефа като свира. Не може да не подчертаем, че успехът на групата се дължи на нейният създател Веселин Тодоров, бас-китарист, певец и бенд-лидер, но сега нека да видим в световен план кои други легендарни групи са създадени от бас-китарист, точно толкова висок, колкото теб, Весо. Започваме с Джин Симънс, основната фигура и един от създателите на уникалната рок-група KISS. Бандата се нарежда сред най-успешните в световната популярна музика заради ексцентричния си вид и сценично облекло, вериги, кожи, шипове и обувки на висок ток. KISS има 25 златни албума с продажби от над 100 милиона по целия свят.
Следващият басист в нашия списък е Крис Новоселич. През 1984 година той се среща с Кърт Кобейн и двамата решават да създадат грънж група, която наричат Нирвана. Съществуването на групата приключва през 1994 с смъртта на Кобейн, но популярността й продължава и до днес. Нирвана оставя траен белег в историята на съвременната музика и предопределя бъдещето развитие на музикалните течения в рок-н-рола. За финал оставихме Майкъл Фли, басистът на Red Hot Chili Peppers, групата, която създава заедно с Anthony Kiedis в Калифорния. Тя бързо получава световна слава и признание като една от най-добрите алтернативни рок групи в света. Печелили са 8 пъти наградата Грами, а техни песни са оглавявали всички възможни престижни световни класации за рок музика. Това бяха нашите три предложения. Без съмнение можем да продължим и до утре, но сега е време да чуем още едно страхотно изпълнение на група Фактор.
Страхотни сте. Това е една от най-известните ви песни, само че в нов вариант, ако не се лъжа. Музикалният живот на групата ви е преминал през приливи и отливи през тези години. Но кое е това, което е успяло да ви задържи на главната улица? Приятелството. Ако не бяхме приятели, щяхме се разбягаме насам натам. По вятъра, както се пее. Но приятелството ли е това, което ви сплотява през всички тези години и всъщност е отговорно за дълголетието на групата? Ами аз мисля, че първо е, как да кажа, музиката, която ни е събрала, и оттам нататък през всичките тези години, наистина това са много пътувания, концерти, винаги сме били заедно, една група пътува, той е като повече от семейство. Приятелството е много важно и музиката, която правим. Ако не правихме хубава музика, която да ни харесваше на всички, сигурно щяхме да се разбиеме и всеки да търси друго място, където да прави друга музика. От 2015 година българската публика все по-често може да ви вижда на концерти заедно и да се среща с вас и да се радва на вашата музика. Знаем, че някои от най-големите ви хитове получиха и нови аранжименти. Как ги приеха вашите фенове? Новите аранжименти са просто... Те понякога се получават по начина, по който свириш. Настроението, което излиза от тебе. Това хваща хората. Професионализма при вас не го поставяме под съмнение, със сигурност, но пък в нашото предаване обичаме предизвикателствата. Точно така. Затова сега ще разберете какво сме ви подготвили с Йоана. Ти си Йоана. Добре, само да кажа, че този път ролите ще бъдат разменени. Ето и условието. За да ни докажете колко сте добри и защо през годините интересът към вас не спада, ще ви предизвикаме с една игра. Ще ви помолим да засвирите една ваша песен, но... Басистът и китаристът трябва да си разменят инструментите и всеки да изсвири песента на инструмента на другия. Искате ли да опитаме? Ми, що не? Ние сме смели хора. Неусетно някъде почти до мен. Неусетно мина половин живот. Разбиля се времето ми ден след ден. Разбиля се сякаш бедна любов. Вероятно писано било така, да се рони времето като скала. Навярно стъпките ми през света ще оставя тясъка една следа. Утре вероятно може би следата ми ще се заличи. Нека го направи времето и вятъра няма да боли. Ще го преживея и ще продължавам да бъда аз. Просто се раздава потока надежда до последен час. До последен час. Мултифункционални инструменталисти, наистина прекрасно. Много сте добри, сега разбирам и защо имате толкова много фенове, които ви обичат. Да, и наистина не успяхме да ви затрудним, но сега преди да продължим с нашия разговор, искам да помоля Вензи да ни представи най-новото и интересното от световните и български видеопремиери. С удоволствие. Днес съм подбрал последното горещо парче на една страхотна рок група, която има много здрав китарен саунд, точно както нашите специални гости. Носителите на Грами Kings of Leon обявиха премиерата на дългоочаквания си 8-ми студиен албум, част от който и водещият сингъл Бандит. С него мултиплатинената рок-банда загатва какво могат да очакват милионите и фенове на 5 март, когато ще се състои премиерата на албума.
Вълнуващия рок проект излиза 4 години след предишния им албум Walls и представя модерната еволюция на супергрупата през 2021. Хареса ли ви саунда на групата? Въпросът ми е към Веско, защото знам, че той е маняк на хубавите музикални инструменти. Всеки е маняк, защото е важно да имаш хубав инструмент. Но не само инструмента свири сам със себе си. Това се убедихме. Едно време си мислехме, ей, само да имам китарата на Rolling Stones, на Пол Маккартни, леле, каква музика ще направя. Не е така. А какво да очакваме от вас през тази година? Ще има ли още музикални изненади? Някой нов албум, например? Разбира се. Ще има втора част на този албум, който съдържа 184 песни, плюс 50 видеа в High Definition формат, една книга Rock and Roll от тъмната страна на земята, на български и на английски, други невиждани видеа, и тя ще изглежда, втори албум, ето така, както в момента тази флашка, виждате я, на която пише фактор отстрани. Уникални сте. Така че нови песни правим, да видим. Група Фактор, много ви благодаря за гостуването. Пожелаваме много успех, много нова музика, много готини албуми и някой готин концерт, с който да дойдем. Силана. Дай Боже, ние да ви пожелаваме също всичко най-хубаво. Успех винаги да има предаването, както има. И пак да се видим по някое време, след като направим новата продукция. Нека за финал, обаче, да ни изпълните вашата емблематична песен, приятели. Бяхме момчета, 16 годишни, и аз, и ти. Бяха мечтите ни розово-сини и до зори. Мечтахме заедно как ще се втурнем живота в свои. Пълни с надежди, готови на всичко, луди и на бой. После живота искам после стече и аз и ти. Тръгнахме вече в лични пътеки. Помниш ли? Срещи не трайни и все по-случайни. Имахме с теб всеки прегърнал своето щастие. Бяга напред, нямаме време, време дори да се погледнем, честно в очи и да си кажем, ей, как така, нали живеем, врата до врата. А имахме време, време за всичко. Но вече с теб сме много различни. А имахме време, но вече с теб сме много различни. Света както някога, а ние с теб. Всичко ли пак така се повтаря? Да или не? Искам да пикна, как че да чуят за миг по мен.
нямаме време, време дори да се погледнем честно в очи и да си кажем: ей, как така, дали живеем? Ръка в ръка, нямаме време, време дори да се погледнем честно в очи и да си кажем: ей, как така, дали живеем? Това бяха музикантите от легендарната рок група Фактор, които са живо доказателство, че за да просъществува една група толкова дълги години, си трябва здраво, истинско приятелство. Наистина, доброто приятелство е много ценно и е главен фактор за добрите резултати, особено когато хората работят заедно и са в един екип. Нали така, Вензи? Иска ли питане, Йоана? А вие, приятели на предаването Музика Музика, не забравяйте, че от вас очакваме да ни пишете с кого искате да ви срещнем следващия път и какво искате да го попитаме. Ще ни намерите на нашата Facebook страница Музика Музика, където може да изгледате отново днешния ни брой с неостаряващата музика на група Фактор. Йоана, пропусна да кажеш, че на официалния сайт на БНТ може да си припомните всички наши предавания до сега. Точно така, влизате в раздел Предавания, изписвате Музика Музика на български и готово. Сега е време да си кажем чао с пожелание да се усмихваме повече. Това е от нас и до следващия път. Чао, до следващата седмица! Чао!